Чакай, не се притеснявай, спокойно. Имат време, да? Има. До изборите има време. Чакайте там да не пропусна вратата. Добре, благодаря. След това този големия. Това са МТЛ деца го взел. МТЛ е малко това намерих за сега, да да. Добре, дай, нищо. Не съм фен. Напротив, това е Тя не съдва. Съдили са го за това и им правят И запа реклама. вива комба. За брат. Мъчих се, то не може. Черна, брат. Изчерна до вечер. Мъчих се. Важното е какво пише някакво. Да, чакай. След това... Не се вижда. След това ще ми снимате вестник Революция. Така, чакайте момент. Книгата. И книгата Революция. И книгата Революция. Така. Остри стъпни да не излетат. И след това. Революция. Революция. 2013. План Йово, ето, книга отделно. План. Нема Волен краде всичко. Ето, план, книгата План Йово. 24/601 има на готовност. Книга е последните. Сложи нареди и долу да и снимат всичките на куп, така не могат да снимат. Нема кози тук. Така и нареди. Така. Всеки може да се видят всеки българин трябва да Точно така. Революция. 601. Ето подписка се подпишете ново движение на България.